Здравейте, аз съм Шарух Екс и както виждате хора, отново достигнахме 30 000 абоната в този канал. Та за да се отблагодаря на всеки един от вас, аз ще направя едно раздаване, като победителите ще бъдат двама. Единият победител ще спечели чаша, а другият кейс. Съответно, ако този, който спечели кейса, няма такъв телефон, на който да сложи този кейс, ще му дам и на него чаша. Чашите ще могат да си ги изберат победителите, съответно, единият като спечели чаша ще може да си избере точно коя. И другият, ако спечели кейс, има такъв телефон, на който да сложи кейса, ще може да си избере един от тези кейсове. Та, мислих го доста време и реших това да раздам, понеже не знам друго какво да раздам, друго вече съм раздавал, а това не съм. И реших това да раздам. Също така, сега ще ви обясня как по-точно да се запишете, ако някой все още не знае. Та, за да се запишете, трябва да напишете коментар в коментарите долу. Имате право само на един, ако напишете два, ще бъдете дисквалифицирани. Освен това, задължително трябва да харесате клипа. Освен да харесате клипа, трябва да харесате и Facebook страницата ми, която ще бъде в описанието. И това е. Това са трите изисквания. Друго не искам от вас, даже абонирането не е задължително, защото знаете, че аз не го правя за абонатите. Сега да определя и дата, на която да изтегля победителят. Еми, това ще бъде, да речеме, в неделя. На 26 имате срок, до тогава да се записвате. Победителят ще бъде изтеглен някъде към 12 часа, така че до тогава може да се записвате. И това, хора, ще бъде всичко този клип. Надявам се да сте доволни и чао-чао!